Всяка година в България стотици пълнолетни младежи без родители напускат институциите, защото завършват средно образование. В този миг обаче те не знаят нито къде отиват, нито къде ще работят и нямат основни знания как да се грижат за себе си. Така лъсва истината, че държавата никога не е поемала ангажимента да ги подготви за живот извън дома. Системата в град Габрово не прави изключение, тук последиците са същите. За съжаление, българските работодатели упорито избягват да наймат на работа младежи от домовете. В същото време, без редица важни социални умения, без работа и доходи навън, те са просто обречени. Голяма част от децата, които излизат от институциите, нямат ясна ориентация какво искат да правят. И оттам нататък идва проблема, че те не знаят към кого да се обърнат, не знаят как да търсят работа, не знаят как да се представят пред работодатели. Все един набор от умения, които са част от успешната реализация на пазара на труда. Много често тези младежи отиват на улицата, отиват при приятели, някои от тях изчезват и ние дори не знаеме, защото няма официална статистика за такива младежи, които, да кажем, попадат в трафик или в други криминализирани групи. Основната група отива на улицата. Много малък процент от тях се адаптират към постоянна работа. Много малък процент, още по-малък процент от тях всъщност завършват каквото и да било образование. В село Поповци на 5 км от Габрово се намира наблюдаваното жилище на фондацията, наречено Дом Възможност. Партньор по проекта им е общината, която им е предоставила за 10 години сградата на бившата здравна служба. Това са Румен и Божидар и в 8-те последни напускат жилището, защото останалите са първа смяна. Боби е здравенякът, Румен е по-слабият, но и двамата ремонтират покриви към малка строителна фирма. Божидар и брат му пораснали по домове, а Румен идва от СОС селището на Трявна. Само той има добри детски спомени, но останал без работа и квартира. Шефът им, Иван Иванов, сам ги открил и ги взел под крилото си, но и той и семейството му са нещо като бялата лястовица в тази история. Това е Велизара, вече е на 22. Тя е кръгъл сирак. След смъртта на майката с брати били пратени в дом и не помнят нищо добро от детството си, а от покойния си баща са наследили само дългове и запор от съдия-изпълнител. Без подкрепа Велизара е на улицата. С много усилия от фондацията и намерили работа в библиотеката като общ работник. Ще ни трябват дълги часове преди да спечелим първата й усмивка, а за доверието й още не се знае. Севдалин е пристигнал в цеха за пластмаси в 6 сутринта. С Божидара са близнаци, но не си приличат много. Сменил е няколко работи. Сутринта е карал колелото си в тъмното от село Поповци до тук. Екипът от фондацията успял да убеди управителката на фирмата да му даде шанс. Най-късно след 2 години трябва да напусне Дом Възможност и да бъде напълно самостоятелен. Големият въпрос и в 4-те случая е колко успешна е тази форма и не е ли твърде късно? Ние се появяваме на време. Предпочитам да мисля по този начин. Аз и моя екип намират мотивация в това да срещнат млад човек, който е в процеса на развитието си и който наистина има нужда от нас. Да, по-рано по-добре, но и на време също е добре. В Габрово проектът започнал през 2010 година, но местният менеджер Румен Попов тръгнал по мъките още от първия ден. Този проект започва в началото с взаимната работа между Фондация за социална промяна и включване в България и английската фондация Тръсел Тръст. Задавайки се въпроса какво се случва с младежите, които излизат от институциите. Статистиката показва, че голяма част от младежите не успяват. Те или отиват по улиците, занимавайки се с кражба, проституция или наркотици. И тяхното желание е да дадат шанс или възможност на млади хора да им се помогне, за да се справят с живота. В Бюрото по труда и в ред други институции вече познават Румен Попов като рядко упорит човек, който не приема откази. Като дойде нов човек, първото нещо, което правим, проверяваме неговите документи, дали е осигуряван, дали не е. Помагаме му да може да почне да се осигурява, особено здравно в началото, да бъде настанен, да бъде регистриран като адресна регистрация, след което вече почваме да работим с него, да видим къде той е добър, къде е нещо, това кое е нещо, което той може да се справя добре, за да му помогнем да открива такава работа и там да се реализира.
Има ли момичета и момчета, които нямат никаква представа в какво са добри и какво искат да правят? В началото да. Голяма част от младежите, те нямат представа в какво са добри. Много от тях смятат, че в нищо не са добри, което е големия проблем. Как се търси талант в пълнолетни хора? Не е лесно. Освен, че е предоставила безвъзмездно сграда по проекта в село Поповци, община Габрово е длъжна да вземе трайни мерки за живота на младежите извън институциите, защото проблемът е основно неин. Въпреки, че това са вече хора съзнателни според закона и вземащи решения, аз по-човешки и служебно съм убедена, че те не бива да бъдат оставени сами. Знам, че се полагат големи усилия в специализираните институции и все пак онова, което съм наблюдавала и което съм разбрала от разговорите си с специалистите и експертите в тая насока, е, че всъщност на 18 години излезли от специализирана институция млад човек много трудно може да се справи с адаптацията към реалния живот. Има ли той такъв младеж равен старт с момче от семейство? Аз бих казала, че няма. В рамките на партньорството и сътрудничеството между фондацията, общината и много други структури и институции в община Габрово, на тия младежи им се помага да привикнат с ежедневните, рутинните дейности около себе си и общността и да си намерят работа. Оказва се, че държавата е измислила дори финансов бонус, опитвайки да окуражи фирмите да наемат младежи от домовете, но странно защо и той рядко помага. Мярката се нарича Национален план за действие по заетостта. Това, което работодателя може да получи по тази мярка, е финансиране в продължение на 6 месеца на трудовите възнаграждения на лицата, които наема, и на осигуровките, които той плаща върху тези трудови възнаграждения за своя сметка, така че за тези 6 месеца работодателя има нулев разход по заетостта на тези деца, които наема. Вечерта в наблюдаваното жилище всеки има задължения по специфичен вътрешен график. Така всички се учат на обичайните дейности в една къща, защото този комфорт има крайна дата и тя е след 2 години. Тук цяла нощ винаги дежури и по един възрастен. Екипът трябва да разрешава всякакви проблеми и да подготвя 4 младежи за живота навън. Учим се да готвим, да пазаруваме, вечерно време, просто нормалните неща в едно семейство. Нормално е за нас, които сме имали семейства. А очудват ли ви някакви големи празноти в техните знания по този въпрос? Ами да, и много съм се учила, например, в магазин, като отиваме да пазаруваме, някакви такива елементарни неща. Например, кайма, която струва 500 грама 7 лева, не могат да направят разлика от другата, която да кажем 200 грама 3 или 4 лева, кое е по-изгодно. Готвенето не е задължение само за момичето в къщата, а за всеки от младежите. Част от подготовката за самостоятелен живот е да участват в плащането на сметките. На този етап сумите са по-скоро символични, но задължителни. Идеята е, че тези пораснали деца трябва постепенно да усетят финансовите трудности на реалността, иначе ще се останат винаги деца, на колкото и години да станат, колкото и видове, форми и жилища да сменят. Едва сега в уюта на вечерта започват да ни разказват своите истории, макар по принцип да избягват да говорят за миналото. Но под този покрив вече споделят по-добре дори и болката си. Майка ни и баща ни починаха и така се стекоха нещата, че... Нямаше кой да ви гледа? Нямаше кой, да. Малки ли бяхте, когато майка ви почина? Аз мисля, че бях на 7 или 8 години, когато майка ни почина и... Помниш ли я? Да. Още от малки сме в дом. 12 години в село Крушуна. След като навършихме училище, изпратиха в Скравена. И оттам се срещнах с управител на Дом Възможност. Изявихме желание, той на хареса като цяло и така постъпихме тук. В село Скравена се намира първото от 3 подобни жилища на фондацията. Третото е в Русе. Спомените на Севдалин и Божидар от този период са тягостни, защото тогава дълги месеци били без работа. Но дори и в тези трудни периоди по проекта на безработните младежи се отпускат дребни суми за джобни пари всеки ден. Единственият шанс на Велизара и 3 момчета да оцелеят навън е да имат постоянна и сериозна работа.
понякога завиждам на тези хора, които имат родители. Аз, който имам родители, но не знам, сигурно нямат възможност да ни гледат. Успял ли си да се помириш в сърцето си с тях? Успял ли си да им простиш и да си начисто по някакъв начин? Да. Аз съм християнин и малко по-трудно, но да, успях да им простя. Имаше ли някой свещеник в детството ти, когато помниш, някоя църква, където сте ходили? Да, помня, има пастор Емо, той е във Велико Търново. Преди 5 години някъде последно съм го видял, който ме насочи към тази насока. Прошката хубаво нещо ли? Да. Живота в дома е тежък. Не мога да си скрия душата, много е тежък. За деца постъпили там, много е тежко. Кое е трудното там? Да, вярно има покрив, но това не може да замени, примерно да си без родител или нещо друго. Като цяло. Не мога да ги замени. Защо се оказахте неподготвени навън? Трябваше да сме подготвени, обаче така се стекоха нещата, че всичко стана неочаквано и никой нищо не е говорил с нас пред да напуснем дома и така. Дома никой нищо не ти казва, просто гледат някакси да се отърват от самите хора, които излизат от дома. Какъв смисъл? Успешно да завършат и до там? Да. Завършат ли, намират им, примерно, някой друг, който да може да се натовари с тежката работа, да на отгледа или да ни намери работа или нещо такова. И това е. После никой не чува за нищо. Спомените на Румен от СОС селището в Трявна звучат много различно. Какъв беше животът ти в СОС селището? Хубаво. Щастливо. Какво беше? Майка с колко деца? Майка с 6. 6 деца. Точно 6 човека сме излезнали от това. Общо 12 човека майка ни е отгледала. Без колебания казваш тази дума майка ни. Така е чувство. Като истинска майка. Прегръщаше ме, целуваше ме. Просто лъчезарна. Винаги. Не към мене, към всичките, които са в къщата. Каквото ми от сърце съм и го казвал. Винаги тя ще ме е в сърцето и така. На какво беше научен там? Научи ли се да се грижи само за себе си? Научих се. Като отидох в Велико Търново, вече там се научих всичко. Да си разпределям парите, пари за дрехи и така. Просто се научих. И за готвенето също, оттам също. Днешният живот на Румен обаче ясно показва, че дори по-добрата форма на СОС семейството, която му е дала основни умения и топлина, не може да го подготви на 100% за грубата действителност навън, където той трябва да взима тежки решения, а не знае как става това. Ще ви дам пример. Двама от нашите младежи, когато дойдоха за пръв път, моята съпруга ги заведе, за да направи подарък, да им купи някои неща, дрехи и неща, които са за тях. Няма да забравя, когато тя ги попита: кажете, момчета, какво харесвате? Изберете си нещо, което да ви купя. Те отговориха: каквото прецените. Тя каза: не, вие ще го носите, така че вие направете избори. И те тогава отговориха: никой ни не е питал преди това. И можем да приложим това във всяко място в техния живот. Как да се намерят работа, какво да изберат като различна професионална реализация или каквото и да е, или взаимоотношение, или всякакъв избор, който се прави в живота. Обикновено младите хора очакват някой друг да го направи вместо тях. И аз мисля, че това е първият проблем, с който ние се справяме. Ние искаме да им помогнем. Ние искаме да помогнем на тяхния избор, а не да направим избора вместо тях. В тази среда могат да се експериментират процеси, в които всички ние живееме нашия живот, като кой ще купи храна, как ще бъде разпределена, кой ходи на работа, кой ляга късно, кой на смени. Имаме персонал, който също работи там. Свикнаха, даже може да кажа, за Велизара. Тя преди почти нищо не можеше да готви, сега първа иска да помага. Голяма промяна има в... Стават ли за ядене тия неща, които готвяте? Ние ден са ги после, налага се, Днес аз съм за готвенето. Днес аз готвя.
В дома нямаш такова нещо. Ти кога пипна за първи път нож, тиган, лук? В защитеното жилище. На колко години беше? На 19. Кой е виновен за това голямо закъснение на тия неща, които се случват в живота ти? Не мога да кажа, че има виновен. Просто за това, че не са наподготвили, че ще излизаме от дома. Предишния път, като бях на смяна за раждане, например, сме си говорили такива някакви елементарни неща, които не знам. Кой казахте за раждането? Аз не съм раждала, нали, но не се става. Заедно разсъждавахте по темата. Да, доста си говорихме за раждането. Според мен няма по-добро нещо от това да са в семейна среда тези деца. Звъни ли ви телефона и нощем? Много рядко. За какви случаи е звънил нощем? Имаше ситуации, не беше точно нощем, така вечерта имахме проблеми с печката, с камината, но бързо се реши, оправиха се нещата, така че няма проблеми. Още един работен ден в регионалната библиотека в Габрово. Тук в момента е спасението на Велизара. Тя е пристигнала тук още по-тъмно с автобуса от село Поповци. В колко часа ти започва работното време? В 6. Какво се прави в 6 часа в една библиотека? Приготвя се за отваряне. Обичайното се. Тихо ли е сутрин около книгите? Изнервящо тихо. Рано сутрин. Някой пъти стряскащо. Книги подреждам. Нещо, ако не е оправено, компютри, столови, нещо. До сега не съм ставала толкова рано и трудно ми се видя ставането в 5 сутринта и се премирих с това най-накрая. Преди време не си лягах толкова рано. Какво беше? Филми? Веселие? Филми, веселие до късно, да. Библиотеката Велизара бързо се пристрастила към четенето. Между тези стени прочела първия си любовен роман и научила от него неща, които никога не е имало кой да й каже. Тук установила и първите си колегиални отношения. Велизара попадна в библиотеката съвсем случайно, но нито за ден не съм съжаляла за решението и тя да бъде назначена. Никога до сега не съм имала опит с дете, което е сираче и идва от дом за деца. В началото Велизара беше много притеснителна. Тя беше много затворена, дори не се усмихваше и ми беше много трудно. С всичко иначе се съгласяваше, каквото и кажем. Смятам като победа това, че вече споделя и идва усмихната на работа. Заплатата на Велизара още не е достатъчна, за да плаща наем навън, но за сега дори тази малка длъжност е значителен успех. Проблемът е там, че твърде много работодатели се страхуват дори от думата институция и отказват да наемат тези младежи. Какви са репликите, които чувате обикновено, когато ви отказват? Нямаме възможност в момента да открием нови работни места, съкращаваме стари работници, търсим дори да плащаме на хора само за да ги задържим, защото са добри професионалисти. Това е обикновено повечето. Даже не мога да кажа оправдание, защото повечето от тези неща наистина са реални в момента. А тези, които се съгласиха да ги вземат на тях, пък толкова ли им е лесно, че са направили този жест? Каква е разликата между едните и другите? Не знам, за мен аз съм толкова благодарен за тези хора, че го направиха това нещо. Не знам, не мога да кажа, че има голяма разлика. Може би го приеха по-при сърце. Не знам, може би това е разликата. Всеки работодател реагира според собствената си ценностна система и собствения си морал. Има такива, които реагират с въздържание и със съмнение относно това дали наемането на едно такова дете би било нужно за него като работодател, дали би било успешно за него като работодател. Има и други, които слагат
на плоскостта нуждите на децата и своите социални ангажименти като работодатели и реагират по друг начин. Така че много зависи от човек. Управителката на цеха за пластмаси, която наела Севдалин, е типичното прекрасно изключение от тъжното правило. Тя имала нужда от опитен работник и можела само за часове да намери такъв. За късмет на момчето обаче жената се подала на приятелския натиск от фондацията. Ако Севдалин според вас беше тръгнал сам да си търси работа, имал ли е шанс да попадне при вас? Честно, откровено, ако трябва да кажа, малка е била вероятността просто това да се случи. Препоръчаха приятели, аз заложих на тяхната дума, че момчето е добро, работно е и може да се разчита на него. И аз се доверих на тях и сега виждам, че не са ме подвели. Може ли един неопитен работник, например, да ви нанесе щети, даже да причини проблеми във фирмата? Абсолютно може. Ако изделието, което излиза неокачествено правилно, нали, е допуснато да има дефект по него, клиента ни го връща и това си е загуба от всякъде погледнато. След дадения шанс Севдалин бързо научил функциите на всички машини, но още не може да забрави първия си работен ден. Какво е усещането? Много очи в тебе да има? Обръщате се корема. Чувството е неописимо. Просто страшничко си. Не смееш сигурно и до тоалетната да отидеш? Да, първите няколко дни така беше, но после течение на времето се запознах с приятели, колеги и така. Малко му беше неудобно в първия момент, нали, може би как ще го приемем, но като разбра, че сме някак добронамерени към него и се успокои още първия ден. Всъщност правя си много добре, даже очудващо добре, като си има предвид, че дете в такова състояние, доста добре, доста отговорен. От колко часа започва неговата първа смяна? 6 часа и завършва в 14. Успява ли той да дойде на време? Да, разбира се. Успява. А кой го вижда? Камерите и колегата, който отваря фирмата. Мисля, че може да бъде дори пример на много деца, които не са имали неговата съдба. На 20 години Петя била студентка и разчитала само на семейството си. Това са рисунките на по-голямата от двете й дъщери. Вероятно тези момичета, за разлика от много други, растат с ясно съзнание какво прави майка им за тях. Основно хората, които ни се отварят да ни помогнат, са хора, които ни познаваме и които ги молим за това те да се отворят и да ни дадат шанс за младежите да се развият. С което вие поемате някаква лична гаранция, че те ще се представят добре, колкото разбирам. Абсолютно сте права. Аз мисля, че механизмите, които са дадени от системата, са достатъчни, но много зависи от екипите, които прилагат тези механизми. Ако те с сърце и душа гледат на проблемите на тези деца, механизмите могат да се окажат достатъчни. Ами ако не гледат? Ако не гледат с сърце и душа, ако гледат формално на този си ангажимент, разбира се, че може да се окаже, че причината не е в конкретния човек, а в механизма. Ние държим обратна връзка. Ако младежа не се справя в нещо, ние веднага търсим начин да му помогнем да развие те умения или да даде повече усърдие и прилежност. В село Идилево, Севлиевско, Божидар и Румен вече седмици ремонтират покриви на селски къщи заедно с шефа си Иван Иванов и сина му. Най-интересното в тяхната среща е това, че семейството на строителя напълно целенасочено търсило да наеме момчета от дом и така попаднали на интернет сайта на жилището в село Поповци. Не питайте защо, просто човекът и близките му така са устроени. За да го разберем по-добре, Иван ни разказва, че когато трите му деца били ученици, той въвел строга система за поощрение и санкции. За най-високите оценки малките получавали допълнителни стотинки, но за двойки трябвало да плащат глоби. На строежа Станислав Иванов е първият човек, който посрещнал Боби и Румен и ги обучил. Баща му е горд, че той отговаря за качеството на изпълнението и е безкомпромисен в работата си. Синът му, смята Иван Иванов, е живо доказателство, че бащинската му възпитателна система работи добре. Това е ефекта от цялата работа, те да се възпитат да се трудят. Защото това е основната работа. Това е живота там нататък. Без труд нищо не може да се постигне.
свикнах да работя и затова избягах от София. Живях година и половина в София, работех в една фирма, където работа ми беше в кола и на бюро, което не ми допасваше. Да, не ми пасваше и не издържах. И към днес ще се проверим, ще правим нещо друго, което трябва да има нещо да правя с ръцете си, нещо съм направил. Това е просто човещинката, която българина трябва да си остане. Не можем да си хвърлим децата на улицата. Тия дечица трябва да израснат, да си поемат хляба, да започнат живота си, нали, да си вземат в ръце. След училище те са просто така, бих казал, изоставени. И все пак ние като общество трябва да се погрижим за тях. Семейство, има ли такова нещо в твоите планове? За момента не, защото ми е някакси много трудно. Искам първо да се установя в живота, да изградя собствена къща и евентуално след това семейство. Ако мога да го гледам. Надявам се до година вече да не съм тук и да съм вече сама да се оправям в живота. Просто мисля, че съм готова за самостоятелен живот, да не чакам на никой. А парите ще ти стигнат ли? Да се надявам. За сам човек може и да се справя. След време ще видя. Ако България вече имаше икономическия стандарт на развита европейска страна, работата в библиотеката щеше да е достатъчна Велизара да излезе от Дом Възможност и да започне да живее за първи път собствения си живот. Но за сега това не е възможно без добри хора, без ходене по мъките и без куп компромиси. А в онази Европа, за която стана дума, социалната система е така устроена, че успява да защити най-слабите и от бездушни чиновници, и от безсърдечни хора.